Така прекараха последните часове Теодор и Валентин Цветкови. Близнаците Теодор и Валентин решиха да се предизвикат и да се състезават със самите себе си. Така организираха поредната си благотворителна кауза, която излъчиха на живо в интернет. Тази инициатива е в подкрепа на всички хора, които се борят с коронавирус. Това са медици, репортери, тираджи, магазинери, които са на първа линия. Припомняме, че Теодор Цветков стана известен с редица благотворителни плувания и рекорд на Гинес. Този път обаче е съобразно мерките. Братята избраха да карат велоергометър вкъщи, вместо да плуват или бягат. В момента сме под карантина и заради това сме в нашия гараж. И общо взето тук няма никакви ограничения. Двамата се сменят на всеки час, за да има и време за почивка. Въпреки това, болките в мускулите им вече са сериозни. Това обаче не им пречи по-рано да достигнат до целта си от 600 км. Караме вчера с брат ми от 8 часа започнахме и целта ни е 600 км, но както може да видите на екрана, даже се справим много по-добре от очакването.